Вече сме твърдо в Тайланд. Днес къде един човек ни посрещна, каза автобус, ми казахме да, и ни товари, ама никой не ни взема пари. И друго интересно е, че тук е Новото Приморско. Всичко е на руски и даже има турски фони. Ето, Шнуров епоха Ленинград. За екшен. Хотелът си има лична джунгла. Тук, както ходихме и нямаше тротуари, беше мизерно и горещо, попаднахме в Беверли Хилс. Само някакви палми, газарски къщи, тротуар, бела алея. Стигнахме до плажа. Зад има затворен комплекс, оградено, обгрижено и веднага отпред Сергий. Вече е хубав плажа, е? А Сергиите продават кокосова вода. Двама наперени приятели. Ръско караоке. Добре дошли в стария град на Пхукет. Но Габи е много гладна, трябва бързо да намерим заведение. Това е... Никой друг няма да е като теб. И колко чака за тая шега. Качваме се на хълм с гледка, който е пълен с маймуни. И аз не обичам маймуни, но ако те спазват дистанция, и аз ще я спазвам. Нищо не им давам. Ама са окупирали цялата сянка. Изгледаха и вода. Човек си даде водата. Да си купят. Пия. Цяла банда. Харесва ли ти? Харесва ли? На Габи не харесва, че се строи. Не, че не ми харесва, чудено. Това е топ храма на Пхукет Айланд, който всички туристи идват да видят. Той е строеж, изглежда строен за туристите. Змиорка. Да, много интересно. Може да си купиш живи жаби. Или змини. Сигурно някакъв ритуал да ги пуснеш някъде, като гледам по тази табела. Тук за пореден път, както няма улица, тротуар, ще ни блъснат коли, минаваш на частен терен и става изключително луксозно. И са само скъпи магазини и ресторанти, но с декари, даже има концерт. Какво си купи? И аз си купих джапанки, че моите се скъсаха. Това пише, че е розова ябълка. Мангостини. Това е дракон флот. Та не е малката пътовка, но аз ще ги изядем. Няма проблем. Цяла стаечка с сирена. Тук има къде се видя салами. Там има стриги и омари. И сигурно имаше повече видове растително мляко, отколкото в ансерански магазин. Мангал стритфуд. Габи държеше да го снимаме. Казват, без това във влога не може. Нещо интересно за Тайланд. Последните 10 години японските коли доминират тук и производство и продажби на 90% японски коли. До миналата година, когато за първи път спадат на 75% заради навлизането на китайски електрически коли.
BYD. Даже включително се... Ето още една. Даже включително се произвеждат китайски електрически коли вече в Тайланд. Днешният ден е определен за поживане. Имам джапанки в ръка. Тук на шезлонгите, един шезлонг е 5 лева. Ето там, на съседното, един шезлонг е 150 лева. А пак се разхождат кокошки и на двете. Най-накрая намерихме тайландския слънчев бряг. Кога чакаме? За малко шум, навалица, разкрепостеност. Душица. Да. Харесва ли ти? Много. Културен шок номер 3. Първия беше колко беше бедно, като пристигнахме. Втория беше като открихме супермаркета, който е по-як от всички в Европа. И третия е тук. Слънчев бряг. Тайланд. Гави си обича купона. Ето го и него. Плажа Патонг. Най-известният в Пукет. Сувенири да искаш. Да. Заветния магазин. Да. Къде отиваме? Отиваме на PP Island. Има кейче. Не, оставиха ни на малко остров. Как казаха, ще се казва? Хайнок. Хай нещо. Като истински балканци сме двама души, но нас са за 4 с една колечка. Welcome to PP Island, PP Don. Big island, big city in the other side of this area. Now we are like Тук сме на опашка за снимки. Горе-долу колкото и риби. Са жеребки. Мащаба на стола е голям. some areas what we're gonna see like big not beautiful. Up there, please not welcome because of my captain.
cannot see the way. Please, Затова е everybody чак up там there. горе. Лодката е приключение, иначе е много хубаво. Е последната дестинация от тура, което май е където е сниман филма Плажа. Обаче аз не разбирам много на гида, да може и нещо друго съвсем да е било. Но има много хора. Лео Ди Каприо е толкова прещата тук. По-бързо! По-бързо ми! Но пък тук се подава плаж. Може би това е плажа. Във филма нямаше толкова много хора. Пясъка много хубава. Хареса ли ти? Мисля, че никога не съм виждала такива. Хъри! Hurry up, please. Keep walking. Хъри! Hurry up, please. Толкова с Пукет. Сега сме с вътрешен полет на север към Чанг Май, което е историческия град на Тайланд. Нещо като Велико Търново.อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดและเก็บสัมภาระไว้ในช่องเก็บสัมภาระ Според Google Maps, Чанг Май е най-добрият вариант да стигне с градските транспорт до хотела и да ходим пеша. Ето малко цветя на летището в Чанг Май. Това е на закрито. Тези орхидеи са истински. Това е най-голямата порция ориз на планетата. Това как се казваше? Passion fruit. Много ми се спеше и ленах да дремна в хотела. И Габи взе да прави разместване на стаята. Но се буди, каза, излизаме да се шляем, иначе късам с теб. Хайде, успокойся. И сега се шляем. Казах само, че аз излизам на разходка, докато на тебе ти се спеше. И ти не ме пусна да изляза. Ние двамата знаем какво означава. Банани. Тук пише нещо. Ето ги. Това е първото паркче, което виждаме в държавата. Не се заблуждавайте, това не е истинско. Габи я хванаха, че е облечена неприлично и веднага казаха да си облече якито. Но за късмет не съм писарит. Габи ще хапа салата от помело с свинско и кокосово мляко.
пролетни рулца. С това майче нещо, май е мед това средата. Не го опите. Първи пълен ден в Чианг Май, ще гледаме храмове. Аз съм малко болен. Не малко. Аз съм някакъв китайски вирус. Габи е истинска туристка в Тайланд, срока с слънчета. Yá Phú Thô Đô Mông Khôn Địa Thị Việt Sổ Phất Coi Yá Tham Mô Đô Mông Khôn Địa Thị Việt Sổ Phất Coi Yá Sẵn Mô Đô Mông Khôn Địa Thị Việt Sổ Phất Coi 20 бата са малко над 1 лев. Петло. О, нисък този тунел. Тук на банкнота от 20 бата е краля. 100 бата е краля. На банкнота от 500 бата. Оп. Пак краля. Това е много Индиана Джонс. Те и старите храмове са ми любими. Сериозно стълби се до този манастир или храм. Какъв е златен този. Тази пагода. Голям Буда. Давай. Давай. Това е вечерен пазар за храна, само че аз нито един скорпион не съм намерил все още. Омари тук. Какво? Бомбонки. За чай? Имам чувство, че е цял квартал бутак. Вкус. Как е? Това е реката Пинг. Виждам се в китайска електрическа кола най-накрая. Май на камерата нищо не се вижда, но много футуристично свети. Днес трябваше да сме на слънчета, но въпреки всичката духовна енергия вчера от храмовете не оздравях, а даже станах по-зле. И бях в леглото до 1 часа. И днес сме на лесни дейности, на открито. Без дълги престой в кола. Китайска кола. Още една китайска кола. BYD. Пак китайско. BYD и отзад китайски ван. MG. Което е английска марка, но всъщност е китайска. Още едно MG. А отзад BYD. Нета. Още една нета. Ето едно BYD на светофара. Отпред още едно. Нета. Отзад BYD. Но голямата забележителност е пешеходен светофар. Мислеше само за декорацията и светофари. Така и не светна зелено. Не съм истински азиатец с маска. И е време за финалната дестинация.
Банкок. Ето на летището можем да си купим газирани напитки, сок, бира и кокос. Once in the terminal, please contact AirAsia ground staff. Зелено. Много интересно колко много еднакви къщи има. Тази сцена изглежда като от Хонг-Конг. Надлез над многолентов път и огромни небостъргачи впред. Хотела има тераса на покрива и се виждат всичките високи сгради. Това има един голям мол и не знам ли се вижда на камерата, но това е краля. Той вижда всички. Отиваме на шопинг център с много голям фудмаркет вътре, там ще вечеряме. И на фудмаркета има езеро с лодки. Мола. Стигнахме до мола и привидно това е входа на мола, първи етаж. Но всъщност сме над колите. Етажът е трети. Имаме японска вечер в специалния мол. Рамен с свинско коремче. Спилешко. Така ли? Извинявай. С пилешко. Гьоза. Малко пиле. И аз имам съпичка. Това е юзо сода. Гледката е ресторанта. Предпоследен ден в Банкок. Габи започна да кашля. Няма да коментирам. И ми е сърдите. Нека какъв е луксозен ферибота. Влязохме в китайския квартал. Това пише, че е с Мишелин. То даже не изглежда като ресторант. Сме китайски Мишелин. Автобусите на градския са убиеци. Тук сме в Кралския дворец. Или в комплекса, това точно не знам какво е. Също така не позволяват къси гащи. Може би това е същинския дворец. Цялата се забавили да сложат прозорци. Габи не хареса снимките, които ви направих. Всичките 180. Какво? Какво? Тя разказва тук, че ти прави много хубави снимки. Хайде ще ги сложа. Аз ще ги сложа в влога да видим. Такива полегнал Буда много голям.
смешни крака има. Това е дуриан, или поне аз не знаех какво е, взехме си едно парче. Имаме ръкавица, с която да го ядем. Да, Не и трябва да го пипаме с ръце. Не трябва, защото ще ти миришат ръцете. Да. Някакъв плод, който е известен с това, че мирише ужасно и по хотелите е забранен, защото ще миришеш целия хотел. Не е лошо. Имате на камера как кашляш. Има опашка като за концерт на Ед Ширан, а всъщност е за да влезеш в Минис. Водата е много яка. Не се е последния цял ден от почивката, утре летим. Аз се боиш, що го е наспан и кажи ли, че си здрав, но за сметка това ми излезе херпес. Няма да го показвам на камерата детайлно. Габи е по-болна. След това с още не показах, но си раних кръка в една дупка и се надявам да не се инфектира. И отиваме в парка Лумпини, в който по картинките има варани. Ето го, първия е там плува. Готино езерце. Ето още един мъничък. Чакаме да изяде детенцето да порасне. Трафика в Банкок е убиец. Тук ходим покрай 4-лентово платно, стотици метри и е задръстено всеки милиметър. Бамби? Здравей! Козички. Вижда сол. Също с причината да дойдем от това кафене. Капибари. Капибарата взе всичко. Имаше в кошицата доста работа. Много смешни крака. Това изглежда точно като чудовищен плъх. Каква са малките капибари? Последната банковска вечеря. Кацу? Не. Кацу. Японски ресторант. Чамта с корейска козметика. И вечеряме. Завършваме вечерта с тайландски масаж и какво още? Тайландски инхалатор. Лека нощ.
Време е за София. Тази скулптура всъщност е за епизода от Squid Game. Какви големи слънчета. Край на влога.